Апелативният специализиран съд остави в ареста за постоянно 4 от задържаните за незаконна търговия с лекарства за онкоболни. Борислав Сотиров, Делян Денсузов, Калуян Молалийски и Милослав Пейков. Другите от престъпната група, три жени задържани при акцията в Бългай, в град и София, остават под домашен арест. Това са Дембесна и Зара Балджийски, както и Светланя Тюлекова. Обвиняемите бяха задържани заради схема, чрез която е източвана здравната каса с незаконен реекспорт на медикаменти за онкоболни. Според съда няма данни, че обвиняемите могат да се укрият, но има опасност да извършат ново престъпление. Схемите според държавното обвинение са били две. При едната се купували лекарства от различни лекари, които в последствие били заменени с такива с изтекал срок на годност или неясен происход. Втората схема е отклоняване на лекарства без да бъдат вливани на пациентите.